кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Изключително удовлетворяващи темпове на започналите вече кампании за прием в предучилищна група и първи клас на средно училище Никола Въпцаров в Петрич. И за новата учебна година най-голямото училище продължава да бъде предпочитано от родителите на малките ученици, а в подкрепа на това говори и фактът за почти запълнените вече паралелки. В момента върви записването в първи клас до 25 юни. Почти са записването става, като си остават удостоверенията за завършена подготвителна група. Паралелките са ни почти пълни, имаме две или три свободни места. Четири паралелки, както решихме заедно с община Петрич. Подготвителната група вече нямаме свободни места, от преди един месец е запълнена. И следва по график, спуснат от Министерството на образованието и науката, план приема в 8-ми клас. В 8-ми клас нашето училище има обявени две паралелки. Софтуерни и хардуерни науки е едната паралелка, като с профилиращи предмети информатика, информационни технологии, и другата е обществени науки с профилиращи предмети история, цивилизация, география и икономика. И двете паралелки са ни с разширено изучаване на английски език. Кандидатстването там ще стане след като минат националното външно оценяване на 13 и 16. От между 4 и 7 юли върви първи етап на класиране, след това следва втори, трети и четвърти по график, с който учениците във всички училища са запознати, който го има, ако някой от родителите се интересува, и в сайта и на РУО, и на МОН, и в отделните училища. Предстои национално външно оценяване за завършилите 7-ми клас. Какво можем да кажем за този випуск въпцаровци? Освен на национално външно оценяване, по-скоро ние ще научим утре или други ден резултатите от държавните зрелостни изпити в 12-ти клас. А какво ще стане с сегашния випуск въпцаровци? Ние имаме големи надежди за 7-ми клас. Ще видим. Господин Тулевски, ако трябва в едно изречение да обобщите, защо родителите трябва да се изберат и да се доверят на колектива на средно училище Никола Въпцаров и да запишат своите деца тук, какво бихте казали? Ако говорим за след 7-ми клас, за това дали да изберат нашето училище, аз ги предлагам да изчакат до утре или други ден да излязат резултатите от държавните зрелостни изпити, защото за силата на едно училище зависи от резултатите на децата. Иначе ако слушате всички нас директорите, всички училища са топ, всички са елитни и така нататък, но за мен резултатите на външните оценявания, 4, 7, 10, 12 клас, са най-важни. 4 клас? Чакаме и там резултатите, заедно с 12-ти клас. Имаме оценители от училището, които ги няма сега в училище, седат в Благоевград и оценяват на Благоевградска област. И така, чакаме 12-ти клас. За мен в момента най-важният момент е утре или други ден, когато излязат резултатите на учениците от 12-ти клас. Имайки предвид казаното от директора Живко Тулевски на 16 май, че випуск 2023 година на средно училище Никола Въпцаров е с най-много златни значки за завършване с пълно отличие, очакванията основателно са и за високи резултати на матурите. До 9 юни оценките ще бъдат оповестени. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.